От днес тренираме, иначе ще станете като дивана, широки, меки и миришещи на пица. Ами диванът поне е удобен. Удобен е, ама не толкова колкото теб. Ако още веднъж ме загледаш така, ще ти направя безплатна операция с коляното си в лицето. Хайде, момчета. Йогата е и духовна, и телесна. Телесна, ама май само на теб ти харесва да си вирнала задника насред хола. Аз проверявах килима за прах. Или просто искаш да гледаш отблизо. Видя ли как те гледаше Мартин? Ще ти изяде допето с очи. Мартин ще си изяде и обувките, ако му кажеш, че са пълнозърнести. Аз не бих имала против някой да ми гледа така. На теб и броколи да ти намигне, пак ще се навиеш. Брат, мислиш ли, че Ани тайно ме харесва? Харесвате точно колкото харесва хемороиди. А Гери, тя все ми се усмихва. Гери се усмихва и на хлебарки. Не си прави илюзии. Планк, дръжте се 30 секунди. Не мога. Тялото ми е слабо. Не тялото ти е слабо. Аз те мразя. Аз мога да издържа цяла нощ. Стига да има кой да ми помага. Не знам дали да те впечатля или да се оплаша. Пицата е тук. Ние сме на диета. Най-добрата кардиотренировка е бягане към пицата.